Най-напред ще сменим файла и ще отворим отново файла демо, с който работихме с вас в първата тема на живо в сградата на факултета, тъй като миналия път не сме работили с него и вие най-вероятно на вашите компютри няма да излезе в последните 10 отваряни файла. Отново ще ви покажа дългия път, по който да стигнете до него. Значи от Open избираме диск C. Ако имате, както аз имам, програм файл по 86, избирате него. Ако имате само един програм файл, избирате съответно само програм файл. Така че след което избираме папка IBM, след което избираме SPSS, Statistics, съответната версия, Samples, English и тук търсим и отваряме файла демо, с който вече работихме веднъж с вас. Сега, тук метода, който ще разгледаме сега, анализа на съответствията, има няколко ограничения. Първото ограничение е, че за да може да се прилага този метод и да има смисъл, трябва съответните признаци да имат 3 или повече категории. То е абсолютно безсмислен, когато признаците имат само по 2 категории. Именно по тази причина сменихме файла, защото в EmployData имаме само 3 качествени признака, но 2 от тях са само с 2 категории. Затова тук ще разгледаме с повече съответно признаци с повече от 2 категории и това, което ние с вас правихме, доколкото си спомням, по някакъв начин изследвахме връзката между категорията автомобил и изследвахме връзката между дохода. Имаше ли нещо такова? Ние тогава вкарахме и други признаци, но си мисля, че дохода и категорията автомобил участвах. Кажете вие какво си спомняте? Или ако някой има записки да ми каже какво точно изследвахме като връзка, защото в момента търсим категорично признаци, които са с повече категории. Повече от 3 или повече, но да не са с 2 категории. Това, което аз виждам, например, вижте, че ще ни върши работа, е дохода, защото той е в 4 групи. Категорията автомобил също ще ни върши работа, защото е в 3 групи. И образованието също ще ни върши работа, защото е с 5 групи. Сега, самия метод анализ на съответствията в SPSS, а и по принцип, се отнася само за 2 признака, само за 2 качествени, но има възможност в SPSS и ние ще го видим как става, да включим и повече признаци, така че ние спокойно започвайки с 2, след това ще може да включим и третия, но кажете с кое да започнем. С каква комбинация? Доход автомобил, доход образование, образование автомобил. Това са трите възможности. Какво ще ми кажете? Какво ще си изберете? Нали сте тука? Да, тука сте. Предполагам, че ме чувате. Така че кажете откъде да започнем. Доход, образование. Доход и образование. Добре. Ох. Добре, ще направим и доход и образование, но не беше много добра идея от моя страна да започваме да ви давам избор, защото сега ще ви огранича малко. За целите на илюстрацията, това, което искам да ви покажа върху бялата дъска, задължително ми трябва единия признак да е с 3 категории, т.е. единия признак трябва да бъде категорията автомобил. Така че нека за илюстрацията на бялата дъска едното да е автомобила, а после вече като отидем в SPSS ще разгледаме примера с доход и образование. Но автомобила с кое да го свържем? С дохода или с образованието? С дохода има повече смисъл.
Какво казвате? С дохода има повече смисъл. То има смисъл и с двете, макар че реалността винаги може да ни изненада. Добре, да го свържем с дохода. Сега, за да го направим, т.е. за да ви покажа каква е идеята, основната идея на този метод, ще започнем с нещо познато. И това познато нещо е една обикновена крос-таблица. Т.е. избираме анализ Descriptive Statistics Cross-Tabs. Взимаме дохода в категории и автомобила в категории. И сега, когато избираме процентите, избираме тези проценти, които съответстват на дохода. Тъй като аз дохода го сложих по редове, ще избера процентите по редове. Така, идеята е да имаме 3 процента, които се сумират до 100. Виждате, че тези, които имат доход до 25 000 долара, имат 100% от тях карат икономични автомобили. Тези, които имат между 25 и 50 000 долара, 72% карат стандартни автомобили, 28% карат икономични, никой не кара луксозни. Тези, които имат доход от 50 до 75 000 долара, се разпределят почти поравно между стандартни и луксозни, никой не кара икономични. И тези, които имат над 75 000 долара, съответно 100% от тях карат луксозни автомобили. И виждаме също процента общо, как се разпределят. 28,8, 35,5, 35,7. Сега, тъй като мен тези числа ми трябват, ако включа бялата дъска, няма да мога да ги виждам. Аз ще си ги препиша на едно листче и ще след малко ще включа бялата дъска, за да ви покажа за какво става въпрос в този метод. Разбира се, аз ги записвам грубо, закръглено, но ми трябват съвсем точно. Така, сега изключвам споделянето на екран, включвам бялата дъска. Този метод е възникнал първоначално като чисто графичен метод, след което, разбира се, към този графичен метод са добавени аналитични инструменти, добавени са таблици и коефициенти, които ние ще видим по-късно в SPSS, но да ви покажа основната идея на графичния метод, и тя е следната. Ние имаме в случая един признак с три категории. И когато признака е с три категории, ние можем да нанесем процентите в една координатна система, тримерна координатна система. Като, тъй като тези проценти винаги се сумират до 100%, те винаги лежат в една равнина и тази равнина ни формира един триъгълник, който триъгълник имаме навсякъде 100%. Тоест, това е един абстрактен, тоест не самият триъгълник си е напълно реален. Върховете са едни абстрактни точки, които ни казват, ако имаме 100% от едната категория, къде бихме попаднали. Така че всъщност ние имаме три върха и да кажем, те са икономични, стандартни и луксозни автомобили. Да кажем, ето този връх тук е върха на икономичните автомобили. Слагаме едно Е за икономични автомобили. Този връх тук пък е върха за стандартни автомобили. Слагаме едно S за стандартни. И последния, трети връх, е върха за луксозни автомобили. Слагаме едно L. Тоест, ако
100% са икономични автомобили, ние ще бъдем в този връх. Ако 100% са стандартни, ще бъдем в този връх. И ако 100% са луксозни, ще бъдем в този връх. И от тук нататък гледаме тези 4 подоходни групи, къде в този триъгълник попадат. Т.е. да се опитаме с някакви точки, с някакъв цвят, да ги позиционираме върху този триъгълник. Значи, тези, които имат доход до 25 000, съм си записал, че 100% карат икономични автомобили, така че само, че искам да рисувам, а не да... Добре. Какво ще имам за рисуване? Да сложим една точка, ето тук, да видим, ще ми се получи ли. Само, че исках да ни е червена точката. Няма да стане червена. Добре, ще сложа една червена точка отгоре. Ето така. Значи, това са тези, които са до 25 000 долара. Така че аз тук го записвам до 25 000 долара. Това е едната точка. Тези, които са с доход от 25 до 50 000, 28% са икономични и 72% са стандартни, 0% са луксозни. Това означава, ако тук някъде е средата, тук е 25%, може би не е лошо да си сложа едни отметки, да кажем това, ако е 50%, това е 25%, това е 75%, те са 28% и тук същото 50%, 25%, 70%, и 5, те са 72. Значи малко наляво, надясно от тази отметка и малко наляво от другата отметка. Съответно, прекарваме тук една линия успоредна насам, прекарваме тук една линия успоредна насам и тъй като третата координата е 0, значи тази червена точка ще бъде някъде ето тук. Така, и слагаме надпис на тази червена точка. Това е от 25 000 до 50 000 долара годишен доход. Така, следващите, които съм отбелязал, това са тези, които имат доход от 50 до 75 000, те имат 50% стандартни, 50% луксозни и 0% икономични. Значи, те пък ще бъдат, ако и тук си сложа отметката, 50%, 25%, 75%. Те ще бъдат 50 на 50, значи от тук нагоре и от тук успоредно. Ето тук ще бъде тази червена точка. И тук също записваме, че това е от 50 000 до 75 000 годишен доход. И накрая, тези, които имат над 75 000, 100% от тях карат луксозни автомобили, значи те се намират, ето, намират се, ето, тук, на този връх. Така, и отбелязваме, че тази точка е 75 000+. Т.е. всичко над 75 000. Така, т.е. от една страна имаме върховете на триъгълника, които съответстват на трите категории на единия признак. От друга страна имаме тези червени точки, които съответстват на четирите категории на другия признак. И това, което метода прави, е, че търси съответствие.
Сега, очевидно, имаме пълно съответствие между най-ниския доход и икономичните автомобили, защото тези две точки съвпадат. Очевидно, имаме пълно съответствие между най-високия доход и луксозните автомобили, защото тези две точки също съвпадат. Обаче, нямаме такова пълно съответствие за другите категории, само че категорията от 25 000 до 50 000 годишен доход все пак е по-близко до върха на стандартните автомобили, доколкото на върха на икономичните автомобили, а пък съответно точката, която е доход от 50 до 75 000 долара годишно, тя се намира по средата между стандартните и луксозните. Така че имаме две пълни съответствия. Едно съответствие, което е непълно, все пак е по-близко до единия върх, отколкото до другия, но не съвпада напълно с него. И за една от категориите не можем да установим съответствие, защото тя попада поравно между други две. Сега, от тук нататък можем да добавим още нещо на графиката и това е общото. Тоест, ако ние не ги разделяме по доход, а просто искаме да видим от всички колко процента карат икономични, колко процента карат стандартни, колко процента карат луксозни, ние бихме могли да сложим една точка, ето ще я сложа с такъв цвят, която съответства на тези проценти. Тоест 29% икономични, 36% луксозни и съответно 36% стандартни. Да кажем, точката би била ето тук. Само, че не искаме червена точка, искаме лилава точка. Така, че сега отгоре и върху тази точка отгоре ще се опитам да нарисувам. Не искам да сменим. Добре. Чакайте сега. Undo. Добре. Взимаме така. Насам, да кажем, може би някъде и тук ще бъде тази точка. Нали? Тя също е в този триъгълник. Така че ние, освен че можем да изчисляваме разстояния от всяка червена точка до всеки връх, може да изчисляваме разстояния от всяка червена точка до тази лилавата, която ни показва общото разпределение. Сега, принципно, когато става въпрос за изчисляване на разстояния в равнина между две точки, т.е. ние ако имаме тук една точка и имаме друга точка и искаме да изчислим разстоянието между двете, се използва така нареченото евклидово разстояние. Евклидово разстояние означава ние да направим координатната система. Тук имаме х, тук имаме y и по този начин се получава един правоъгълен триъгълник. Катета на правоъгълния триъгълник, това е разликата между двете координати по х, а съответно другия катет е разликата между другите две координати по y. И тогава дължината на отсечката, която свързва тези две точки, се изчислява по така нареченото, не по така наречената, а по познатата ви Питагорова теорема. Макар че се изчислява по Питагорова теорема, това се нарича евклидово разстояние. И то може да бъде обобщено за всякаква координатна система. Може да не е равнина, може да е тримерна, четиримерна, петмерна координатна система. Винаги разстоянието между две точки се изчислява по Питагорова теорема, само че може да е в пространството. Сега, това е единият възможен начин да се смята разстояние, само че при този метод, при анализа на съответствието, се избира друг начин за изчисляване на разстоянието и това е претеглено разстояние. Тоест, разстоянията от
Всяка една от тези червени точки до центъра, до общото разпределение, не се изчислява по формулата на Питагоровата теорема, се изчислява с тегла, защото тук в анализа на съответствието се въвежда един термин, който е термина маса. Масата не е нищо друго, освен дела на съответната категория, само че се нарича маса, защото има една аналогия с физиката. Т.е. тези точки, които отразяват по-нисък дял, те имат по-малка маса и съответно, знаете, в физиката, телата, които са с големи маси, силно се привличат. Телата, които са с малки маси, не се привличат толкова силно. Така че, ако някоя от тези точки има по-голяма маса, тя ще бъде по-силно привлечена към центъра. Центъра ще я привлича по-силно. Ако някоя от тези точки е с по-малка маса, съответно, тя ще се отдалечава доста от центъра. Т.е. ако допуснем, че хората, които са с доход над 75 000 са сравнително малко, значи, тъй като техният дял определя масата на тази точка, тази точка няма да се привлича толкова силно от центъра. А ако хората с доходи между 50 и 75 000 са с голям относителен дял, т.е. с голяма маса, тази точка ще бъде по-силно привлечена от центъра и тогава всъщност този триъгълник няма да е както аз го направих равностранен триъгълник, а този триъгълник ще се изкриви. Съответно, той се изкривява според масата на точките си, т.е. според относителния дял на точките, което може да засили някои съответствия, т.е. да приближи две точки една до друга и съответствието да се засили, а може тези точки, които са с по-малка маса, да се отдалечат една от друга и тогава съответствието да се отслаби. Така че всъщност, когато този метод се прилага в SPSS, той използва претеглено разстояние и по този начин се деформира този триъгълник. Той представа да бъде равностранен триъгълник. Сега, това претеглено разстояние още се нарича и хи квадрат разстояние, защото ако се сумират всички разстояния, се получава познатия ви от статистика втора част и от SPSS първа част и от SPSS втора част първата тема, познатия ви хи квадрат. Така че сумата от претеглените разстояния дава хи квадрат и затова самото разстояние се нарича хи квадрат разстояние. И сега, след тези предварителни думи, които обясняват същността на метода, да преминем към самата негова реализация в SPSS. Тук трябва да ви кажа нещо и то е, че анализ на съответствията липсва в PSPP, липсва и в JASP, така че тази тема ще ни е единствено днес в SPSS. И така, намира се, само че не го виждате, нали така, не виждате SPSS в момента. Спирам бялата дъска и споделям екран. Сега вече виждате SPSS, нали? Да. Да, добре. Намира се, както ви казах, на същото място, където е факторния анализ. Там, където е Dimension Reduction, освен фактор, имаме и Correspondence, анализ на съответствията. Избираме и казваме кое да ни бъде по редове, кое да ни бъде по колони. Така, значи, вие казахте доход и автомобил. Слагаме едното по редове, но тук трябва да зададем диапазона. Т.е. задаваме диапазон от 1 до 4, защото дохода има 4 категории и даваме апдейт, за да ги сложи тук. Не налагаме никакви ограничения върху категориите, така че даваме continue и продължаваме нататък. Слагаме категорията автомобил по колони, задаваме диапазона от 1 до 3, защото са 3 категории, също даваме update, не налагаме никакви ограничения, даваме continue. Така, и да погледнем какви още настройки бихме могли да направим. В модел виждате, че в крайна сметка всичко се свежда до двумерно, т.е. винаги представяме този триъгълник в равнина. Така че
Тук, където е Dimensions in Solutions, стои 2 по подразбиране, което е нормално. И виждате как мерим разстоянието. По подразбиране е точно това, което ви казах. Х квадрат разстояние, т.е. претеглено разстояние. Разбира се, може да сложим и съответно и евклидово разстояние, но тогава вече ще си бъде равностранен триъгълник. Т.е. конкретните дялове на конкретните категории няма да могат да участват като тегла. По подразбиране метода се прилага с претеглено разстояние. Сега, тук отдолу пише Normalization метод и това е свързано с това как да се визуализира този триъгълник. Принципно, ако ние сме сложили категорията автомобил по колони и изберем Cullen Principle, ще бъде точно този триъгълник, който ви нарисувах. Разбира се, няма да е равностранен триъгълник, а ще е деформиран. Ако искаме да е равностранен, трябва да изберем евклидово разстояние. Нали? Ако сложим Roll Principle, ще бъде обратното. Основата вече ще бъде дохода. А това, което SPSS прави, че той по някакъв начин не взема нито едното за основа, нито за другото, а всъщност прави два отделни триъгълника и ги налага един върху друг, така че може едните точки да излизат извън ограничението на другия триъгълник. Обикновено това стои по подразбиране, това, което е симетричното. И вие ще видите после на картинката, че трудно разпознаваме триъгълниците, когато е това, което е симетрично. Така че тук в модел обикновено изобщо не го натискаме този бутон, но все пак тези неща, които ги говорихме с вас, е хубаво да ги видим как може да се настроят. В Statistics обикновено също нищо не настройваме. И в Plots обикновено също нищо не настройваме. Тоест, директно, избирайки по редове и по колони, можем да дадем ОК и да получим резултата от това многомерно скалиране. Ето го резултата. Сега, това, което аз ще направя тук, е за да виждате по-добре, може в SPSS да се направят тези кръгчета да се запълнят като да те запълня така. Добре ли? Така. Добре. Запълваме сините кръгчета, запълваме и зелените кръгчета. Просто за ваше улеснение в случая, по-добре да ги виждате тези точки. И сега вече, започвайки, виждаме нещо много подобно на това, което вече ви нарисувах, но не съвсем същото. Това, че е много подобно, но не съвсем същото, идва от това изкривяване на пространството, което се дължи на претегленото, на претегленото разстояние, на х квадрат разстоянието. Виждате, че тези с най-ниския доход са най-близко до икономичните автомобили, т.е. това съответствие се вижда. Тези, които са с най-високия доход, са най-близко до луксозните, това също се вижда. А тези, които са с доход от 50 до 49, те бяха някъде по средата между икономични, т.е. не по средата, бяха по-близко до стандартните, отколкото до икономичните. И това също се вижда. И тези, които бяха с доход от 50 до 75 хиляди, те бяха по средата между луксозните и стандартните. И това също се вижда. Т.е. когато ние търсим съответствия, ние виждаме съответствията между икономичните автомобили и най-ниския доход, виждаме съответствието между луксозните автомобили и най-високия доход и виждаме съответствието между стандартните автомобили и дохода
от 25 до 50 хиляди долара, а единственият доход, който не съответства на нищо, е доход от 50 до 75 хиляди долара, който е, грубо казано, равно отдалечен от луксозните и от стандартните автомобили. Така че графичната част от анализа много бързо се получава в SPSS, но това, което ви казах, че допълнително този анализ е обрасъл не само с графични инструменти, но и с аналитични инструменти под формата на различни коефициенти, така че да погледнем и резултатите в таблицата. Най-напред, това, което е наречено Correspondence Table, всъщност е познатата ви крос таблица, само че без проценти, само с абсолютните бройки. Сега, в таблицата Summary започваме да разглеждаме резултата, като тук, тъй като този метод първоначално е създаден чисто като графичен метод, той е и с някаква собствена терминология, която се различава от статистическата терминология и всъщност зад някакви други думички се крият познати неща. Първото нещо, което е скрито за друга думичка, това е инерция. Всяка ос има инерция, но имаме и обща инерция. Тази обща инерция не е нищо друго, освен познатия ни вече от много отдавна, още от статистика първа част, фи квадрат. Какво беше фи квадрат? Кой ще каже какво беше фи квадрат? Измерител за какво? Да, виждам, че още сте тук всички. Та, фи квадрат какво измерваше? Наличие или сила на връзката? Не наличие. Измерва сила на връзката. Така че това е един от измерителите за сила на връзката. Сега, също така говорихме с вас първата тема. Фи квадрат и хи квадрат са свързани. Умножаваме фи квадрат по обема на извадката, получаваме хи квадрат. И след като имаме хи квадрат, имаме и неговото равнище на значимост. А то какво ни показва в случая? Когато видите, че равнището на значимост на х квадрат е 0,0,0, какъв извод правите? Че има връзка, ама не, това не е за наличие така, за сила. Това е точно за наличие на връзка, така че има връзка. Така че х квадрата ни показва, че има връзка, а х квадрата ни показва силата. Сега, както виждате, тук числото е над единица. А защо едната единица и защо този измерител за сила на връзката ще ни е трудно да го интерпретираме? Какво беше характерно за фи квадрат? Говорили сме го и по статистика, говорили сме го и в този курс по SPSS втора част. Ами, че нямаше точно определен диапазон? Така, а че горната му граница е плаваща. Долната граница е 0. Но горната граница е плаваща и зависи от броя на редовете и колоните в таблицата. И затова тук е трудно да се ориентираме дали тази връзка е силна, слаба или умерена, защото трябва сега ръчно да седнем, да си изчисляваме колко е горната граница и да съпоставяме това число с горната граница, което обикновено никой не го прави. Сега, след като ги имаме обаче фи квадрат общо и каква част от този фи квадрат е по първата ос, каква част е по втората, това може да се изчисли и като проценти. Тоест, първата ос ни обяснява 65%, втората ос ни обяснява 35%, като това обикновено се използва за индикатор за това каква част от информацията се запазва и каква част от информацията се губи. Тъй като тук осите са само 2 и сумата е 100%, ние нямаме загуба на информация. Тоест 65% отива по едната ос, 35% отива по другата ос, но общо 100% от информацията се запазва, независимо как се разпределя между двете оси. Така че това е важното в тази таблица. То ще стане важно след малко, когато вкараме образованието. Защото
Нали, вие поискахте образование и доход, но аз ви върнах на автомобили, но съм запомнил, че трябва да направим образование и доход, така че след малко ще отидем към образование и доход. Сега, другата таблица, другите две таблици по същество са идентични и те ни показват какво се случва с всяка категория на единия признак в едната таблица и съответно в другата таблица ни показват какво се случва с всяка категория на другия признак. И всъщност започваме с масите. Масата, това е дела на всеки, на всяка отделна категория, но както ви казах, очакването е колкото е по-голяма масата, толкова по-силно да привлича, да се привлича от центъра, а съответно, колкото е по-малка масата, толкова по-слабо да се привлича. Така че очакваме тези, които имат по-голяма маса, тези категории да са по-прибрани към центъра, а тези, които имат по-малка маса, да са по-отдалечени от центъра. Но самото разположение... Добре... Може. Така, изхвърлени на най-неочаквано място. Първият път ни даде бонус, на втория път си останахме с 40-те минути. Така че се надявам сега вторите 40 минути да нямаме проблем и да успеем да приключим темата. Даже си мисля, че не са ни нужни целите 40 минути. Виждам, че вече доста от вас влязоха. Така, отново споделям екрана. И това, което казвах преди да ни изхвърли, че масите ни ориентират кои ще бъдат по-близо до център, които ще бъдат по-отдалечени от центъра, но всъщност това можем да го видим по-прецизно с другите индикатори в тази таблица. Първо, гледаме тези две колони, които са в Point to Inertia Dimension. Те се интерпретират по много сходен начин на факторния анализ. Тоест, гледаме съответно коя е по-голямата абсолютна стойност на първи ред, и преценяваме как
е разположена съответната точка, как е разположена съответната категория в координатната система. Само да погледнем на графиката, че Dimension 1, това всъщност е оста X, Dimension 2, това е оста Y. И гледаме дохода до 25 000. Виждаме, че по-голямото число е по оста Y, т.е. тя е разположена по-скоро по вертикала, отколкото по хоризонтала. Съответно, следващата група от 25 до 50 също по-голямото число е по оста Y, така че тя също е разположена по-скоро по вертикала, отколкото по хоризонтала. Категорията от 50 до 74, виждаме две стойности много близки до 0, което означава, че тя е разположена близо до центъра на координатната система. И категорията над 75, виждаме, че тя е разположена по-скоро по хоризонтала, отколкото по вертикала, защото по-голямото число е по оста 1. И сега да погледнем, ето, 25, виждате, тя е разположена по една, грубо казано, вертикална линия. 25-49 също. 50 до 75, виждате, са някъде близко до центъра на координатната система, който е при 0 и 0. А съответно, това, което е 75, е разположено по-скоро по хоризонтала, отколкото по вертикала. Така че това къде е по-голямото число, дали по оста 1 или по оста 2, ни казва дали съответната точка е по-скоро разположена по вертикал или по-скоро по хоризонтал. По същото. Да. Аз имам въпрос за масата. Да. Нали казвам, че всъщност колкото е по-голямо, толкова по-прибрано ще е към центъра. А защо в случая с категорията, която е от 50 до 74 хиляди, тя има малка маса, но е близко до центъра. Така. Значи, ние всъщност не знаем дали е близко или не е близко до центъра, защото ние не виждаме самия център. За да видим центъра, ние трябва да имаме тотал. Тоест, тотала се образува ето от тези три координати. 29, 35,5, 35,5. Така че това, което на предходната графика, която вече е безвъзвратно загубена, защото беше в предходната сесия на Zoom, беше лилавата точка. Ние всъщност тук лилавата точка не я виждаме и не може да кажем дали е близко или не е близко до нея. Така че идеята е, че се привличат към центъра, но не центъра, който е 33 на 33 на 33, а центъра, който съответства на едномерното разпределение. В случая едномерното разпределение по единия признак и в другия случай едномерното разпределение по другия. Тоест, ако ние гледаме дохода, трябва дохода да го съотнесем спрямо всяка една категория на дохода, трябва да го съотнесем към общо. Ето го това, което е тук. Сложихме проценти по редове и гледаме вече всяка една от тези категории, колко близко или далече е от това разпределение, точката, която има тези координати. Тоест, точката, която има тези координати, колко близо е до точката, която има тези координати. Другата точка, колко близо е до тях. Другата точка колко близо е до тях, другата точка колко близо е до тях. Съответно, ако сменим процентите и сложим проценти по колони, тогава също ще гледаме едната точка, която вече обаче е точка в многомерното пространство, в 4-мерното пространство, която е зададена с 4 координати, колко близко ще е до тотал, другата точка колко близко ще е до тотал и третата точка колко близко ще е до тотал. Така че центъра не е това, което в математиката се нарича какво беше медицентър, център на тежестта, а е центъра спрямо едномерните разпределения, които се намират в сумарния ред и сумарната колона на крос таблицата. Затова тази категория, тя е близко до центъра 0,0, но дали е близко до другия център, истинския, тук няма как да го кажем по никакъв начин. Не можем да го визуализираме. Добре. Сега, това, което погледнахме с вас, беше по отношение на първия признак – доход. Но абсолютно по същия начин гледаме и за другия.
Сега, икономичните автомобили, виждате, тук имаме две координати, които са много близки, така че икономичните са горе-долу равностойно по хоризонтала и по вертикала. Това ни показва тази стойност. Стандартните са по-скоро по вертикала, а луксозните са по-скоро по хоризонтала. Така че луксозните, че са по хоризонтала, това е ясно. Стандартните, че са по вертикала, това е ясно. Единствено, икономичните имат, така да се каже, някаква равностойност. Хем и по хоризонтал, хем и по вертикал. Това, разбира се, от картинката, според мен, не е много ясно. Но това показват съответните коефициенти. Сега, последната част от таблицата, където пише в Dimension to Inertia Point, от тях се гледа само последната колона, която е Total, но тази колона няма смисъл, когато един от двата признака е с три категории. Защото тази колона ни показва колко добре се възпроизвежда информацията, т.е. каква част от информацията се запазва и каква част от информацията се губи. В случая, ние когато правим от пространство преминаване към някаква равнина, винаги равнината, която преминаваме, е с размерност с единица по-малко от по-малката от двете. Тъй като в случай единия признак ни е с 3 категории, другия е с 4, съответно 3 е по-малко от 4, 3 минус 1 е 2, т.е. ние тук преминаваме директно към равнина, без каквато и да е загуба на информация. И затова тук двете оси заедно ни дават 100%, и затова тук навсякъде сумата е 100%, т.е. ние не губим никаква информация. И това е така, защото единия признак е с 3 категории. Но когато признаците са с повече от 3 категории, както веднага ще го направим с вас с образование и доход, т.е. повтаряме Analyze Dimension Induction Correspondence и вместо категорията автомобил слагаме образование с неговите 5 категории. Тогава вече от между 4 и 5, по-малкото е 4, 4 минус 1 е 3, така че всъщност, ако искаме да минем без загуба на информация, ние трябва да отидем в тримерно пространство. Но ние няма как да го нарисуваме в равнината, т.е. ние винаги работим в равнина, което означава, че ние винаги губим информацията за всички оси, които са след втората ос. Така че тук вече, когато имаме три оси, виждате, че първите две заедно, кумулативно, се сумират до 99,9%, т.е. 99,9% от информацията се запазва, а само 0,1% от информацията се губи, което е много добро постижение, но тук вече не може да очакваме, че първите две оси ще ни запазят 100% от информацията. Т.е. винаги някаква част от информацията се губи, нашето желание е това да е малка част. Сега виждате тук, отново равнището на значимост е 0,0,0, т.е. има връзка между образование и доход. Разбира се, тук фи квадрат е доста по-малък, така че тази връзка ще е по-слаба, макар че ние този фи квадрат не можем директно да го сравняваме с горния, защото заради плаващите граници, горната граница на един и на другия е различна и те директно не могат да бъдат сравнявани като стойност. Сега, тук вече, когато имаме повече от 3 оси, а ние се ограничаваме само до първите две, тогава вече имаме загуба на информация и по отделните категории на признаците. Тоест, в случая, тези, които са до 25 000, се възпроизвеждат абсолютно точно. Тези, които са над 75, се възпроизвеждат абсолютно точно, но има някаква минимална загуба при другите две категории. Сега, какво значи това абсолютно точно, че се възпроизвеждат? Тъй като ние в случая
сме в тримерно пространство. Очевидно, осите са три. Ние сме в тримерно пространство, за да можем да стигнем до равнина. Ние всъщност проектираме точките от това тримерно пространство в равнината. А когато пространството е с по-голяма размерност, ако тук имаме 4-5 оси, т.е. ако тези качествени признаци имат повече категории и осите са повече, тогава се минава през последователни проекции. Примерно, ако сме с 4-мерното пространство, най-напред ще се проектира в тримерно и от тримерното пространство ще се проектира в равнина. Разбира се, тези проекции не са произволни. Методът така изчислява проектирането, че да запази най-голяма част от информацията. Така че той не проектира как да е, а той така избира проекциите, че информацията да се запази, възможно в най-голямата си част. И именно това го разбираме, като гледаме тези проценти. Виждаме, че тук метода много добре се е справил, защото категорията, която се възпроизвежда най-лошо, категорията от 25 до 50 хиляди долара, всъщност имаме 98,9% запазване на информацията. Т.е. тук имаме само 1,1% загуба на информацията, което е много добро постижение. По същия начин и за другия признак, за образованието, виждате, че категорията на тези, които са с висше образование, тя се възпроизвежда на 100%, тук няма загуба на информация, докато другите се възпроизвеждат с някаква загуба на информация, но тя е минимална. Категорията, която се възпроизвежда най-лошо, това е сам колидж и тя се възпроизвежда само с 0,9% загуба на информация. Така че тук сравнително добре възпроизвеждаме, т.е. тази картинка в равнината достатъчно добре възпроизвежда реалната структура в тримерното пространство. И сега можем да видим или респективно да не видим някакви съответствия. Има някакви съответствия, макар че тук картинката не е толкова ясна. Аз отново ще напълня кръгчетата с цвят, за да се виждат по-добре. Така че тук запълваме синьото кръгче и запълваме и зеленото кръгче. Добре, ето така. И да можем да виждаме съответствията. И къде са съответствията? Значи едното съответствие е между тези, които имат доход до 25 000 и не са завършили гимназия. Ето, тук. Другото съответствие е между тези, които са... Как са обозначени? Може би това са тези, които са завършили гимназия, имат доход от 25 до 50. Ето тук имаме някаква близост. А тези, които са с висшето образование, виждате, че те са далеч от всички, но все пак са най-близко до дохода, който е 75 000 и нагоре. Тези, които са сам колидж, те са почти равно отдалечени и от 25 000 и от до 25 до 50 хиляди, от 50 хиляди до 75 хиляди. А тези, които имат колежанско образование, те също са някъде по средата между 50 хиляди и 50-75 и 75+, но въпреки това са малко по-близко до диапазона от 50 до 75 хиляди, отколкото до диапазона 75 хиляди и нагоре. Така че виждаме отново съответствията между категориите на единия признак и категориите на другия признак. И това, което ни остава, за да приключим темата, е да обединим и трите. Тоест, на една и съща картинка да сложим доход, да сложим образование и да сложим кой какви коли кара. Това може да се направи в SPSS, отново в Dimension Reduction, само че този път не е Correspondence. Когато се каже Correspondence, има предвид
само два признака. Търсим близост само между два признака, а в случая използваме опцията Optimal Scaling. Сега и виждате, че тук това, което стои като избран анализ, е Multiple Correspondent Analysis. Той се получава, когато горе е избрано, че всички променливи са Multiple Nominal. Ако някой от тях не е Multiple Nominal, веднага ни препраща към някакъв друг тип анализ, но в случая не искаме да направим този, който е Multiple Correspondence Analysis, множествен анализ на съответствията. Така че оставяме всичко както е по подразбиране, даваме Define и сега тук в Analysis Variable слагаме и трите. Слагаме доход, слагаме категорията автомобил и слагаме съответно образованието. И това, което трябва да направим, е в Plots да изберем B-Plot. Може би забелязахте преди малко, като бяхме в Correspondence, че B-Plot стоеше по дефиниция. B-Plot е точно тази графика. Тя се нарича B-Plot, защото ние свеждаме всичко до двумерна координатна система, до две оси и за това се нарича B-Plot. Така че в момента, в който дадем ОК, някъде надолу трябва да видим къде е графиката. Ето това би трябвало да е графиката. Не е това. Значи нещо съм объркал в настройките. Добре. Да видим какво съм объркал. Аха, сетих се какво съм объркал. Тоест, не е B-Plot, не го избираме от Plots, моя грешката. Тук в Plots нищо не пипаме. А в Output избираме кои... Не е в Output. Последно. В Plots е, че е в Plots, правилно съм си спомнил, че е в Plots, но всъщност избираме Variable и тези трите ги прехвърляме в категории, в Joint Category Plots. Т.е. на една и съща графика да излязат и трите и тогава даваме Continue и тогава ето така изглежда този Joint Category Plots. Сега, той разбира се обединява това, което вече сме виждали с вас. Отново да направя кръгчетата плътни, за да можете да ги виждате по-добре. И тъй като авторите на SPSS по някаква неясна за мен причина имат афинитет към един такъв неопределен цвят, аз ще го сменя и ще го направя червен. И границата ще му сложа да е червена, за да се вижда по-ясно. Ето така. И сега вече много по-добре се вижда. И това, което тук се случва, е познатата ни графика, която свързваше категориите автомобил с доход. Тоест икономичните автомобили с дохода до 25 000 долара, стандартните автомобили с доход от 25 до 50 000 долара, луксозните автомобили с доход от 75 000 долара нагоре, а този доход от 50 до 75 000 долара е почти поравно между категориите на луксозните автомобили и на стандартните автомобили. Това, което се случва, че тук вече добавяме към тази картинка, само да ви върна нагоре на най-първата направена от нас графика. Ето това беше графиката, която
най-напред направихме с вас. Ето това е графиката, която сега направихме с вас. Виждате, че тя е много подобна и всъщност някъде вътре в нея се намесва и образованието. Тоест вкарваме вътре и образованието. И това, което реално се случва, това, което някой от вас го предвиди още когато каза, че има по-голям смисъл да изследваме връзка между категорията автомобили и доход, а не връзка между категорията автомобили и образование, е, че всъщност образованието, както виждате, е доста отдалечено от както от различните категории автомобили, така и от различните подоходни групи. Най-голямата близост може би е между колежанското образование и дохода от 50 до 75 хиляди долара. Съответно, тези, които са post-graduate, висшето образование, те са по-скоро по-близко до 50-75, отколкото 75+. А другите категории са някакси компактно и са сравнително отдалечени, както и от различните подоходни групи, така и, може да се каже, равно отдалечени от съответно различните категории автомобили. Най-много тези с висше образование се доближават малко до луксозните автомобили, но не чак толкова много. И може би всички тези образователни групи, ако ги гледаме към подоходните групи, са най-близко до групата 50-75 хиляди и са сравнително доста по-отдалечени от другите три подоходни групи. Така че това е начина да визуализираме повече от два качествени признака. Тоест, тук може да караме вече и четвърти, може да вкараме и пети и така нататък. Разбира се, стига да има смисъл и стига да можем да се ориентираме в графиката, защото колкото повече вкарваме, толкова повече ще се натрупват точките вътре в тази графика. Отново да кажа, метода търси близост не между отделни признаци, а търси близост между отделни категории на тези признаци. Нещо, което го различава от факторния анализ, който разгледахме в първата тема. Така, това беше за този метод, за анализа на съответствията. По принцип, темата е по-кратка, защото и метода, като предимно графичен метод, няма много какво повече да се каже. Видяхте, че има някакви допълнителни числови характеристики, но като цяло те са малко. Основният акцент е именно върху графичното изображение. Основният акцент е именно върху визуализацията на тези връзки. Така, добре. Въпроси? На въпроси по темата? Добре, тъй като не чувам въпроси, ще спра за